Здравейте! Този телефон е Vortex V3, нов телефон с Android, който на външен вид представлява Motorola Razr. Аз вече снимах 2 видеота на този телефон, като беше чисто нов, и ги сложих на YouTube и на Reddit, и имах коментари от някои европейци, че искат да го използват в Европа. Така че сега съм го донесъл тук в България и ще видим колко добре ще работи на нашите мрежи. Обаче тук отзад още веднага се вижда, че нито една от тези LTE честоти, нито 3G честотите, нито една няма в цяла Европа. Така че въобще няма да е много идеално. Айде да видим. Според мен няма причина да се купува този телефон, ако живеете в Европа. Защото вече тук си имаме 2G мрежи и 3G мрежи в някои държави. Така че защо някой ще иска да използва този ужасен, безполезен телефон, като има истински рейзери, дето работят все още на нашите мрежи, просто не мога да си представя. Ако работеше по-добре този телефон, да, бих си представил, защото може да използва WhatsApp и Google Maps и може да използва Spotify и какви ли не приложения, дето оригиналните рейзери не могат. Обаче този телефон просто не работи много добре, така че според мен хич не си струва. Виждаме, че веднага се свърза тук. Ето за малко ще му спреме. Ето тук с безжичната мишка съм се свързал. Ето само да му спреме за малко Wi-Fi. И хубаво, тук се вижда, че сме свързани към Edge, както се очаква, няма 3G. Жалко, но така си е. Я да видим дали въобще става за нещо връзката. Би трябвало все пак да е достатъчно добре за разговори. Момент, сега ще го избера. Тук съм инсталирал Niagara Launcher, защото оригиналното беше просто ужасно. Айде, дали ще звънне някой ден. Хубаво. Значи, работи. Обаче, като и без това, няма 4G, даже 3G. Не мисля, че се струва. Айде да видим дали... ние вече знаем, всички знаем, че Edge мрежата няма да е достатъчно свят, но айде ще пробвам, защо не. И сега къде отиде магазинчето? Ето го. Все пак зареди нещо. Извинявайте, не знам, с камерата ми не иска да се фокусира. Малко трудно ще направя speed test, като въобще не може да
заради даже резултатите. Може да ги зареди. Speed тест явно въобще не работи на този телефон. Няма нужда. Тук на браузърчето можем да отидем директно на на fast.com. Не знам, що ми го показвам в главни букви. Да видим дали ще свърши работа. Тук има най-хубаво възможен обхват, много силен сигнал. Аз си просто го пробвам с малки букви, за всеки случай, ако това е проблема. Ето fast.com. Той изчезна. fast.com. Ето. Зарежда. Интернетът работи със сигурност, обаче, както виждаме, много бавно, което се очаква. Това все пак е 2G, 2G мрежа, не става за нищо. Работи перфектно за разговори, но не за много повече. И за SMS обаче, както знаем тук в България, операторите нормално не включват SMS в тарифите и хората не го използват по тази причина. В едно предишно видео проверих WhatsApp на този телефон и да, работи, обаче много е зле. Всеки път, като се получи съобщение, просто не го получваш, не ти показва нищо преди да отвориш следващия път WhatsApp. Или ако го направиш с Keymapper, така че да стои отворено, пак не става нищо особено, защото ако ти прати някои съобщения, да, усеща се, че вибрира, обаче тогава екрана почва да се гаси. И просто така примигва, докато отвориш WhatsApp. И това същото става, ако има меседж, даже от Google Messages. Трябваше напълно да го изключа, да не ми показва, като имам ново съобщение. Така че просто е много скапан телефона. Добре, хубаво, 100 килобита в секунда работи. Ако настоявате да имате Android на телефона ви, дето ви изглежда като Razer, хубаво. Ако можете да го намерите този телефон някъде да се продава, хубаво, взимайте го. Проблем е, че не мисля, че ще го намерите да се продава извън Съединените щати. Но даже да го намерите, просто не е много хубав. И сега да, инсталирал съм Niagara Launcher, за да е по-свестно, обаче има други проблеми. Примерно, като се опитваш да избираш номер, просто не става нищо по въпрос, нищо не става. Може би има начин да се направи, но просто още не съм го намерил. Но няма нищо. Просто исках сега да видя дали наистина телефона няма никакви 3G или 4G честоти за Европа и както виждаме няма. Дай само да отида набързо да видя дали случайно има настройки да се пуска или спира. Виж, обаждания през 4G са включени. Не знам дали имаше някъде. Сега тук сме свързани
към мрежата на Viva.com. Тук едва се вижда. Ето, както виждаме, е включено 3G и 4G, всичко е включено, но се свързва само към Edge. Просто както се очакваше, но да знаете, предупредени сте. За съжаление, няма все още телефон, дето представлява Motorola Razr, дето ще има 4G в Европа. Но надяваме се, че някой ден ще направят, но не като този. Поне аз предпочитам да е малко по-свестен. Аз тук си използвам истински Razer V9X, Motorola Razr 2 V9X и много ми харесва. Отключено от AT&T от Америка. И това е. Не мисля да го пробвам с другите мрежи, защото ако работи с едната, тук ще работи еднакво с всичките. Те са си подобни. И добре. Чао за сега.